Здравейте, драги зрители! Тук съм на мини даунхила. Близо до Бът Миша и тук отпред я се намира. Сега се спускам към Сливен. Нека шоуто да започне сега. Малко е влажничко, ще се внимава малко така повече. Опа, хвъзга се. И тук си има кълчета мамкъл. Трябва да се внимава. Днеска по-бавничко така.